Здравейте, потребители от YouTube, тук с мен е Пика БГ и сега с него ще снимаме клип за оцеляване. Това е нашия първи епизод. За сега двамата снимаме едновременно. Дано ви хареса. Ако ви хареса, се абонирайте и нека да започваме. И здравейте, аз съм Пика БГ и с мен е Ричокрафт и днеска снимаме на Майнкрафт двойно оцеляване. Епизод 1 ще бъде на епизоди, смисъл ще правим и още епизоди заедно. Айде да вземем малко дърво, колкото се може повече и да почваме. Да. Ай. Може да читнем, ако останем с затруднения с храната. И надявам се да ви хареса. Абонирайте се в моя, като кача клипа, ще има и линк към неговия канал да се абонирате за него. И така, сега той малко ще поговори и да някъде тръгне маре. Къде ще ходим, бе? Не знам. На някъде. Това е някъде, може да е навсякъде. Именно ела след мене, чакай сам да обера твои дърво. Ай. Чакай, тук виждаме, че има. Тикви. Ти направи ли крафтинг тейбъл? Чай. Защото аз ще направя, защото да взема малко камък, че тук виждам, че има камък. Ето аз направих, хай. Сега тук. И хора да кажа, че ми е бъгнало. Не знам защо и мога да гледам в тъмното, това най-много мразя. Вижте как ми е бъгнато, гледам в тъмното, колкото искам, гледайте. Не знам какъв е този бъг, не знам откъде, не съм в момента с хак, махнал съм си го. Да, защото той нали снима едно клипче, какво е да се хаква в Майнкрафт. Да, и от този хак то явно ми се е бъгнал и за да го оправя трябва да си включа хака, но сега не ми се занимава. В другите епизоди ще го оправя. Да, другите. Е, тук уби тая овца, тук че я видяхме хубава, залега овцата. Аз ще сляза и тук да събирам малко. О, Анна, не. Анна, не тук, тъпаяк, мразята. Аз сега слизам долу да копам, че видях Хайран и че знаеш, че аз без Хайран не мога. Да, бе, да, наистина той не му е без Хайран. Аз ще вземам за печка тук. Ама направи си каменна кирка и сега ще дам 3 латка. Правя бе, спо. Добре, ай направи, че да дойда и аз. Извинете, че се чува малко по-тихо, ама просто не говоря силно. И така. Сега само да свърши тая тъпа кирка, ето. Е сега. Кол ли видях? Да, кол. Ще направя един меч на двама ни. Тъй направи. Да не се заплетем в някъде и да не може да се измъкнем. Давай, че да може да се бием. Ричо, ти сега направи кирка, слез долу. Ети меч. Мерси, аз ще отида. Аз ще дам, виж, ето че дам малко айтами. Отивам някъде там нататък да направя такова. Една къщичка, нали, там да направя една къща. Да. И после се телепортнеш до мене. Нали казахме без чит? То телепорта не е чит. Чит е пърна геймод да се направиш такива глупости. Да. Кой е телепорта? Да, е телепорт. Телепорта не е чит обаче. Той ще снима до 10 минути. Аз ще снимам до повече, защото неговата програма е... Бандикам. Да, пак моите е фрапс, аз съм си я купил. Премиум фрапс. Ти може да се изтеглиш от замундата и ти там ще дадат купена. Де я знам я, омага, до оня баям, дето има на вещици у нея. Дали се сещаш? Да. Къщичките на вещиците. Аз имам 8 айрон. О, браво изпечи го. Още айрон има тук. Равин. О, браво човек. Само ако намериш една пещера, тия с миньорските, нали ги знаеш? Охо. И аз намерих равин. О, ле. С айрон. Да копаме. Имам 13 айрон. Браво. И загубих ли са коста, но не знам. Чакайте, снимам, да.
снимам. Добре, аз намерих за едно легло. Скелет. Ето, Сега най-мразя скелети, като са зад някаква вода. Не мога да ги оцеля. то и аз ги мразя. Но Как ме нервя, че ме кюнат. аз ще направя тук за мен една малка къщичка. Божичке, Тук дойди си какво направи. правиш, скелече? Вече този скелет ме остави на 3 сърца и половина. Да. Някакви зомбита тук си горят в лавата. И намерих голд. Ето, той е сит, играти якия е. Че тук някакви зомбита си плуват в лавата без да им пука. О, ма гъс. Аз тук правя крафтинг тейбъли. И отново кам... А отгиб, тия зомбита е. Хора, вие ги виждате, ще ги виждате, ако горе има някакъв спаунер и умрях. Ами, читни да отидеш до там, да отидеш да си вземеш поне айтъмите. Защото тъй... Те ми изгоряха в лавата. О, ма... Брато, имаш спаунер на зомбита, няма как. Драги зрители, и вие видяхте. Те се спаунаха 100 зомбита там. Специално там падаха зомбита, вие видяхте. На 100% трябва там да има... Каска ти изгледам клипа и ще ги видя. Да, На следващия епизод ще се опитаме да отидем до там. аз тук това място ще го запомня с душата си. Няма да си тръгна оттам, докато не щупя спаунера, който... Ехе. Че трябва да го чупиш 2 часа или да поне сложиш торчове отгоре. Аре бе, една ябълка ли няма да падне сега, защото като съм гладен бе. Смяташ ли, Ричо? Една ябълка няма да падне сега. Абе, трябва да ядем гнила път. Тя да, не може да се нахраниш бързо, с нея ма храни. Да, ама ти взема и после. Не ми пука на мен. То става вечер. Тиха! Ти имаш ли за легло? Не. Не, абсолютно има. Ричо, сега какво правим, като няма за легло? Идвай бързо при мене, бързо, Трябва да бързо. се пим като жени. Тъпа се до мене, тъпа се до мене бързо. Има само тъпа, няма тъпа. Да бе, тъпа, аре, тъпа телепортира от мене. Не, няма да спра, докато не ги килнат тия долу. Телепортни се до мене, аз тук слагам навсякъде торчове. Да може да е светло, да не нападнат. Не ми пука, вземам кирки, вземам всичко и слизам долу. Че ме килнаха. Аз така не мога да живея. Какво правите, бе? Скелетчета малки, грозни. Да, тези скелети самишки се бият, има 3 скелета, които се бият с тях. Щях да кажа, че до мене А има... дификълта на това е, бе. То направо сякаше на мега хард. Да бе, аз това ви мислех, че първо е на хард се е сложил. При мен е на... И аз не знам на какво, защото не ми дава да видя. Аз При мен е на peaceful, човек, смяташ ли? Пак има... При тебе на какво е, бе? не, бе, при мен е на нормално, то от difficult е. Напиши в чат difficult и го сменяш. Аз съм направил нормално, не го сменя. Добре. Аз като гледам, ще трябва да си направя бързо къщата. Имам 20 кол. После ще слагам стъкла, макла. Сега трябва не да я завърша някак. Загубих пътя. Тъпа аз и... Вече, ако сега някой почне да ме търси по скайп, ще скоча през прозореца. Мразя го. Ти с твоите скачания. Мразя го, когато някой отиде и почна да ме набира по скайп. Най-много мрази то по време на клипа. Ома гъе, има много хубава, ще кажа пещера, планина. Ле, Ричо, наистина не съм базикав, наистина има много хубава планина. Окей. С сняг. Аз съм първи левел. Това е бах смешното. Идва някакъв паяк насран от всякъде. Аз спрях клипа вече. Добре, аз ще продължа да го снимам. Ай, идвай. Чай само да го Сега взема. Ричо е спрял клипа, защото нали ви казах ми защо.
Да, казахме го, няма смисъл да го повтарям. Аз ще купя фрапса спокойно. Ще го купя да му да снеш колкото си искаш. Аз не знам как се работи с фрапса, фрапса ми е бъгнат. Значи, когато ми излезат неща, излизат 2 слоя повече. Разбираш, например, като ми пише това е фрапс, това е... това напише, например, това е фрапс и върху него пак пише това е фрапс и става размазано. Бандикам е готин само. Така, чакай Ми купи си бандикам. Не ми се занимава. Знаеш, ще го купя, ама нямам кога. Чакай. Чай да почна наново. Тихо. Добре, почвай втора част. Те ще ми стана смешно. Да. И здравейте хора, това е втора част от нашето оцеляване с PikaBG. Оценяване, точно човек, оценяване. Малко фейлче стана. Ама нищо. Понеже, че не знае кога ми беше слушал първи епизод и бях наснал грешното копче, го прекъснах по време на клипа, ама хубаво, че се усетих и сега направих втори епизод. И нека да започваме. Ари тъпа се, бе, човек, ти 2 часа с тази тъпа мина там. Ако не направил, имам 15 яран. Еми тъпа се да не ги изгубиш, поне да си ги оставиш. Чакай, аз нямам ли клип, бе? Да, снимам, браво. Това е добре. Прекрасно. Аз съм снимал много клипове и се е оказал, че накрая не съм снимал нищо. Омага, е. Добре, аз след малко и аз спирам клипа. И това ще бъде, след малко ще го спъкат, го спора. Омага. 16 яран. Сега на къде да ходя? Добре, къщата ми стана много тъпа. Аз знам. То само като се представиш, ние сме в първото оцеляване, бе, брато. Ние още сме първи епизод, че когато искаш да ни е къща. Аз изобщо, като взех кабелстол, аз изобщо не си помислих, че трябва да прави печка. Чай да сетна един спаун пойнт. Ако умра. Няма, брат, идеи. Ще направим, когато аз се казва, че спам поинта. О, аз нямам храничка. Аз имам 22. Какво 22 имаш? Айрон. Ма аз мислех, че храна. Тук нищо не се спамва, е. Това. Пустоща направо. Ако видиш прасета, сякаш си канибал. Омага, крипър гръмна! О! Чай, че при мен са 2 крипъра. При теб е един, ма при мен са 2. Не гръмна и ми разруши цялата къща. Пуда, че не види крипъра. Човек, при теб е един, а при мен са 2. По-лошо е. Еми аз направих... Куче!